Кажете, момичета, има едно много известно нещо, наречено дубайски шоколад и може да го познаете. Аз в принцип никога не съм го пробвал. И сега е момента, в който идете в намери тук един магазин, в който го продават, ще направим един пробен тест, да видим дали хайпа толкова го има или просто е поредния скалба. Виж колко е дебел като баничка. Ето момчета, момичета, автентичен дубайски шоколад. Кажа, в това продават оригинален шоколад и неоригинален. Оригинален се казва фикс, и оригинален се казва фекс. В смисъл... Значи си имат и оригинала и ментето на едно място. Смятайте колко са напред. Така, че момичета, момента на истината настъпи. Това е дубайския шоколад, за който говорят всички в цял TikTok, всички в България, всички в Дубай. Пък аз го гледам и ми става странно защо. Сега Елис Бече ви направи един анбоксинг, за да видим дали си струва реално. Колко е дебел съм. Горе-долу като една баничка. Оле, тул червен. Покажи на камерата. Стига, Той не е такъв със зелено. Скам! Добре, дай го пробваме. Аз това няма го ям. Ти пробвай. Фруп. Не фрупта, няма ASMR, сори. Добре ли е? Много хубаво. Това е черен шоколад, аз не съм фен. Няма черен шоколад, това е брауни. Яш си го. 150 лева. Добре ли е за шоколадче? Няма проблем. Вкусно ли е? Като 150 лева. Ще направим, че е вкусно.